Сега рязко сменяме темата. Ще си говорим по повод истината за комунистическите режими. Знаете, отново започна да се шуми около тази тема. Те да влязат в задължителната учебна програма за средно образование. За това настояват от Движение Демократично действие. Какво каза председателят на формацията Стефан Иванов пред нашата камера? Вижте. Д3 застана като политическа партия за едни 4 точки, които още през месец март бяха гласувани от Сдружение Демократично действие в Благоевград за изработване и включване в задължителната програма на истините за комунистическата диктатура, за коригиране на големите неточности, за подготовка за изучаване като част от гражданското образование на младите на кървавата страница, както ги наричат от българската история, и за създаване на Национален институт за активна историческа памет. Първо да започнем с това. Различната гледна точка за включването на комунистическия период от българската история в учебниците върви от едната крайност, че в този период има и много хубави моменти за народа и за страната като цяло, до другата, че това е кървав, както го наричате, момент от българската история. Откъде идва разликата? Разликата идва най-вече от това, че периода е относително скоро и все още има доста живи хора, които имат лично впечатление от тези години. В същото време обаче ние като общество, а за съжаление и Европа, за което по-късно може би ще стане дума, проявяваме малко недопустимо разсейване по този въпрос. Ще кажа какво имам предвид. Българското народно събрание прие съвсем справедливо закон, с който комунистическия режим беше обявен за престъпен. От него обаче не произходи абсолютно никакво реално действие. В същото време има абсолютно и бих казал правилно обсъждане на другата тоталитарна диктатура от 20 века, именно национал-социализма. И ние считаме, че е малко двулично, да не кажа много, да се прилага по отношение на едното от двете братчета така доста строгото осъждане, както е за национал-социализма, комунизма да бъде някакси оставен в забвение. Казвам всичко това изключително притеснен, защото според мен липсата на достатъчно информация, липсата на адекватна памет за тези години е един огромен проблем и за в бъдеще. Нещо, което на пръв поглед звучи парадоксално. Какво се случи днес? Например, чух нещо много интересно, че президента на Чехия е направил едно изявление, в което той казва, че какво толкова лошо има, че Русия е навлезнала в Украйна, там има някакъв конфликт. Това показва, че Европа има да плаща още много дълго данък на своето незаинтересовано отношение, на страха да отвори до край страницата на комунистическата диктатура. Любопитно обаче, че хиляди чехи реагираха на това изказване на президента. Реагираха, защото той не беше направил достатъчно добър подбор на момент, в който го направи. Го направи в рамките на годишнината от падането на комунистическата диктатура в Чехия. В същото време обаче ние с голямо съжаление трябва да кажем, че и в Чехия, и в Полша, в Унгария и това, което виждаме напоследък и в Румъния, съпротивата, която е следствие от достатъчно голямото познание по този въпрос, е много по-голяма, отколкото в България. Така че вие сте прав в това, че имаме много път да извървим. Това, че е диктатура, е безспорно. Аз дори бих могъл да дам и конкретни примери, но няма смисъл. Само един ще дам, че в процеса, Нюрнбергския процес, който осъжда виновниците за избухването на Втората световна война, осъжда на смърт под 20 души. А само така наречения Народен съд, казва така наречения, защото това е едно ужасяващо сборище на шивачи, машинисти и така нататък, които съдат професори, лекари, учители и така нататък. Има издадени над 2700 смъртни присъди за малка България, 90% от които са изпълнени ефективно. Само това сравнение би трябвало да бъде достатъчно, да не говорим, че има случаи, както на 1 февруари 1945 година, когато са избити всички народни представители от 25-то обикновено Народно събрание и са заробени в общ гроб. И между другото за това е дена за почитане на паметта на жертвите на комунизма. Големия казус от включването на комунистическия период от историята ни в учебниците е кой точно ще го направи, кой точно ще намери правилните думи да включи
този период, защото така иначе това не е период, който е бил много далече от нас. Много хора си го спомнят и много хора биха реагирали негативно на думите, които влязат в учебниците по история. Вие сте абсолютно прав. Това е фундаментален въпрос. Това нещо трябва да бъде направено по всички правила на науката и на образованието. Не трябва да бъде плод на запалянковски оценки нито в едната, нито в другата посока. В същото време обаче основното нещо, което трябва да се води при оформянето по всички правила на това учебно бъдещо учебно съдържание, трябва да бъде, че водеща трябва да бъде истината. Винаги, когато човечеството... Ама тя истината винаги има две страни. Въпросът е кой ще намери средата на тази истина. Истината винаги е една и тя е това, което се е случило. То може да бъде доказано през редица извори от епохата, но това, което е най-важното и което се съгласявам категорично с вас, това нещо трябва да бъде продукт на национален консенсус. Според мен в голяма степен и представителите на бившата комунистическа партия вече имат готовност, за разлика от преди 25 години, да участват в такъв разговор. Общо национален разговор. Смисъл от това нещо има тогава, когато всички хора, включително и тези, които защитават другата позиция, знаят, че това, което се прави е с цел да се даде обективна оценка на този период, което в случая означава негативна. В противен случай просто не виждам как можем да достигнем до някакъв реален завършек. Вие си представете сами в момента в Германия да се поеме един разговор, с който обществото тепърва да се пита хубаво ли е, че имало концентрационните лагери или не е хубаво. Дори е абсурдно да се допусне до съзнанието един такъв разговор. Още повече, пак казвам, че това нещо ние го предвиждаме да стане като част от гражданското образование. Ние като Движение демократично действие излезнахме с едно предложение на срещата, която и вие цитирахте преди малко нейната резолюция, да се направи всичко възможно да се премине към създаването на предмет гражданско образование. Защо на фона на този глобализиран, по-скоро технически, материално ориентиран свят, който все повече се случва, ние настояваме за това? На първо място, разбира се, за да може да се отстоява истината по определени въпроси, както е този с диктатурата, но което е много по-важно, към момента българското общество има съсипани социални връзки. Връзките помежду ни са нарушени. Израснаха много поколения наред, които нямат никакъв ангажимент по отношение на обществото. Те не желаят, те не се идентифицират с обществото. Например, ние правихме един проект за увеличаване на избирателната активност, събрахме доста млади хора и то, забележете, това бяха в огромната си част доста активни и лидери на тази общност, студенти и така нататък. Голяма част от тях изобщо не знаеха, че се провеждат избори за наши представители в Европейския парламент. Те считаха, че нашия парламент се избира представители като един вид чиновници и те отиват там. Аз не мога да вина тия хора, по-скоро мога да вина обществото, включително и ние като част от него, за това, че не сме намерили пътя към тях. Много малко са хората, които на тази възраст биха се поинтересували. Така че гражданското образование трябва да даде тази основа, за да могат тези хора да се чувстват пълноценни участници в социалния живот в страната. Пак ми се иска да се върнем в промяната в учебната програма. Това беше първото предложение за промяна в закон от страна на реформаторския блок. Това ли е най-важното нещо? За една партия, която тепърва влиза в парламента, първо предложение – промяна в учебниците по история. Аз не знам доколко това е общо предложение на така наречения реформаторски блок. Знам, че е внесено от моя приятел и аз искам и да го поздравя за това, Борис Станимиров, в лично качество. Тоест не знам доколко това е общо мнение, за да мога да го коментирам по този начин. Сега разбира се, че има и много по-важни въпроси и ако някой човек си мисли, че това е първото нещо, което ще осигури просперитета, успешността, модерността на съвременна България, разбира се, не е това. Но също така е вярно, че без познанието на истината, без познаването на собствената история, ние не можем да достигнем до ситуация, в която да можем да направим следващите крачки. Между другото, на тази дискусия, която ние направихме в Благоевград, доста добре посветена, професор доктор Атанас Попов, един от пострадалите от всичките тези години, дългогодишен заместник ректор на Югозападния университет Неофит Рилски, изнесе един брилянтен доклад, в който беше надскочил личната обида и емоция от тези години и разгледа от три точки този процес. Първо, от гледна точка на обучение, т.е. младите хора да получат съответната информация. Второ, от гледна точка на образование, т.е. да може да се включи това в цялата концепция на тяхната гражданска съвест. И трето, на възпитание.
Защото отричането на тоталитаризма, отричането на насилието, отричането на убийствата, отричането на всички тези негативни явления формират в тебе и други общо човешки ценности. Така че считам, че този процес не е толкова едностранчив, който както ще се опитат да истеризират най-крайните му отрицатели. Казвате младите хора, кога го виждате заложен в учебния план, точно този период от българската история? Тъй като вие знаете, че в по-началните години така по-основни неща се изучават, но така или иначе има предмети, които са обърнати по отношение на участието на човека в съответните процеси. И считам, че това нещо към края на образованието, но в рамките на средното образование, абсолютно ще намери своето място. Тъй като там има пресечни точки с много други предмети, както и с етиката, например, с историята и така нататък. Считам, че без да се преувеличава и да се прекалено много дава напън в тази посока, считам, че това нещо задължително трябва да присъства. Ако ние искаме да бъдем почтенни и да затворим страницата до края. Защото в противен случай, вие знаете старата сентенция, която е абсолютно вярна, народ, който не знае и не взима поуките от своята история, е обречен да повтаря грешките от нея. Другото важно нещо, докато сме на тема учебен план, часовете по религия. Без значение каква е религията, каква е гледната точка на Д3 за присъствието на религията в българската учебна програма? Трябва да ви кажа, че това е един от най-важните въпроси, които българското общество също нема силите и коража в последните много години да постави. Основната криза в момента, която в България се наблюдава по наше виждане, не е просто финансова, не е, ако щете, дори организационно от гледна точка на обществото, не е толкова и социално-битова. Основната криза е кризата на морала, кризата на принципите, кризата на осмислене на това, защо изобщо сме на този свят, след като ние искаме просто да живеем биологически. Това не може да си го зададе един човек, който стига на 50 години и изведнъж да си го зададе. Това нещо трябва да се създаде съответната среда в продължение на доста години, за да може да се случи. Аз считам, че християнските ценности, например, понеже стана въпрос за това, са основата първо на съвременната европейска цивилизация и второ, това са едни фундаментални общочовешки принципи. Колкото повече се заобикалят принципите на отдадеността на човека на вярата, толкова повече човека е по-бездуховен, по-лош и по-неангажиран. Гледах съвсем скоро по една друга телевизия, която прави много интересни репортажи от села, които са в периферни райони. И имаше един българо-мухамеданин на Смолянско, и когато го попитаха какъв е най-големия проблем на вашето село, нали, тук преди имало фабрика за ципове, имало 300 човека, имало е примерно 5000 овце и така нататък. И знаете ли той какво каза? Лошото е, че съсипаха, вика, вярата. Когато съсипаха вярата, един човек, дали вярва, вика, каза той, в Христос, дали вярва в Аллах, това е друго, просто когато един човек вярва, той е добър. Считам, че това е основният проблем и не случайно, между другото, комунистическата диктатура, за разлика от национал-социалистическата, която работеше доста активно с църквата, едно от основните поражения, които нанесе на обществото в България, това беше да ерозира и да съсипе православната църква отвътре. За съжаление, самата православна църква до момента не е намерила достатъчно сили в себе си да прочете тая страница от своята история, тъй като там има примери на стотици хора, които са предпочели дори да загубят живота си, но не да предадат вярата си. И от тази гледна точка считам, че има много какво да се прави. Това е нещо, което задължително трябва да се случи. Под каква форма? Дали ще бъде като един задължителен предмет в училище, дали ще бъде под някаква друга форма поднесена, аз не бих се ангажирал конкретно. Но при всички случаи ценностите на християнството би трябвало да бъдат така и от граждански аспект поднесени в образователната Пак идва казус, обаче какво става с смесените райони тогава? Ами вижте, това е въпрос на един... Все пак ние сме държава, в която има хора, които са от различни религии, макар че огромната доминантна маса сме православни християни. Този въпрос може да намери своята регулация, но лично ние считаме, че християнските ценности са това нещо, което трябва задължително, тъй като няма да изпадам в тези патриотарски заключения, как нали, той ни е спасил през вековете и така нататък, но пак ще заложа на този индивидуален характер на вярата. Вярата е нещо много дълбоко лично. Тя може да промени човека към добро. Тя може да го направи
така много по-всеотдаен не само към своите близки и към своето бъдещо развитие, а по отношение на обществото по принцип. Между другото, почти няма религия по света, която да казва не участвайте в обществените процеси, странете. Всички дават така наставление по един или по друг начин на своите хората, които изповядват съответната религия, да участват в процесите. Аз считам, че това е добър пример и бихме подкрепили, дори бихме се ангажирали да предложим една такава политика.